приятели, днес съм с Асен Йорданов от сайта Bivol и разговора, който ще проведем с него е за, аз ще го нарека, произвола, който наблюдаваме от страна на разследващите органи в България, прокуратура, следствие и МВР във връзка с едно смехотворно, анонимно произведение на доносното изкуство, подписано, първоначално съобщено беше, че от гражданското движение Боец, но после разбрахме от Георги Георгиев и от другите негови колеги, да го кажем така, че то няма нищо общо с действителността. Нито някой от тях го е подписвал, нито от името на организацията е излизало такъв донос, което вкара следствието и прокуратурата, или там, който се занимава с това разследване, в много интересна хипотеза да работят надскачайки закона, както каза главният прокурор Цацаров преди време, по един друг повод, но напълно приложимо и в конкретния случай с Бивол. Адаш, за какво става дума точно? Аз ще го държа. Става дума за действия на прокуратурата, Върховна касационна прокуратура и МВР, за които все още ние нямаме пълна информация. Тоест, действия, досъдебно производство, образувано срещу мен и срещу Атанас Чобанов, по сигнал на гражданско движение Боец, това е което ни се каза до момента, който сигнал се основава на публикация, анонимна публикация също, в вестник Труд на Калоян Стоев. Да, Калоян Стоев. Калоян Стоев, това е един творчески, да го наречем, най-щедро псевдоним на главния редактор, той самия каза, Петю Блъсков, с който той подписваше едни очернящи, ти каза английската думичка при няколко дена при Люба Колезич, забравих я в момента. Смиринг, точно така. Това когато се води кампания. Когато се води такава смиринг кампания, да, нали? Това е типичен, това си е термин, нали? Това е кампания за публично дискредитиране. И това е творческия, пак много силно казано, с голям комплимент към Блъсков, творческо, псевдоним, с който той подписва тези смиринг материали срещу свои колеги и срещу български граждани и политици. След което веднага следва действия на прокуратурата. При Калоян Стоев беше така, ако си спомнеш близкото минало. На китайски термина е дадзибао. Да, дадзибао, за тези, които ни гледат, това е едно, как да го кажа, то не е очернещо, но едно, да, може да се каже клеветническо, но заклеймяващо най-вече литературно произведение, което се лепи по стените в Китай. Това е публична присъда. Това е, значи, дадзибао, нека да кажем за тези, които не знаят. Това е феномен, който се е появил в Китай по време на режима на Мао, така наречената културна революция, в която всичко трябваше да бъде унифицирано. Това е всъщност обществена публична присъда, срещу която ти не можеш да се защитиш. Тоест режима официално обявява, че даден субект, дадена личност е враг. Висоцки. Оттам нататък, след като се обяви това нещо, цялото общество, нали, което е като един човек, има право, вече то има право, то легитимира това нещо, легитимира действия на институциите и на възмутени граждани, ако искат да линчуват въпросния субект, който е враг на партията и на народа. Това е дадзибао. Висоцки имаше една много хубава песничка, в която един от така рефрените гласеше, че ему на задница е наклеен дадзибао, на задника му е залепен дадзибао. Да. Това е идеята на това литературно произведение, да го кажем така, на тази обществена присъда, дадзибао, публична, нали, че се заклеймява. И сега вас, Петю Блъсков, Калоян Стоев, известен още като Калоян Стоев, ви заклейми публично, че вие имате какво? В публикацията на Труд се, нали, ние сме основните разследвания в публикацията на Труд, на Труд. И ти си много щедър, между другото. Да, разследвани. Основните разследвания в публикацията на Труп, че ние, аз и Чобанов, имаме имоти, които са изключително скъпи. Много скъпи имоти, които обаче са придобити за цени, за ниски цени, т.е. целта е да бъдем дискредитирани, че ние като основни разследващи журналисти, които изкарахме апартамент гейт, да, къщите за гости, симулативните сделки на Сотир Цацаров, булшинството от GP Group, да не забравяме. GP Group е много важен да не забравяме, нали, връзката с Валентин Златев, защото явно това има връзка.
много сериозна. И, т.е. засегнали сме лицата в висшите етажи на властта, които разполагат с огромна власт и които по някакъв начин са осребрили по някакъв начин тази власт чрез придобиване на изключително скъпи имоти, то в София, които строят стотици хиляди евро на много ниски цени. Срещу тях обаче няма разследвания, примерно срещу Цветан Цветанов, срещу Цецка Цачева, срещу Пламен Георгиев, шефа на КПКОМПИ, срещу Антон Славчев, зам шефа на КПКОМПИ, срещу самия Цацаров, който е експознат като един от един от доаените на симулативните сделки в Биво, още преди да стане главен прокурор и който отказва да даде дори публична информация за това как е придобил вилата си в един от най-известните курорти близо до Пловдив. Та самия този Сотир Цацаров и вероятно с желанието и добрата воля на хората, които управляват държавата, експознати в нашите разследвания, ние трябва да бъдем тези, които да бъдат разследвани и да даваме обяснение за това какво притежаваме и как сме го придобили. Тук имаме обратна ценностна система. Тоест, заглавието в труп е бумерангът на бумерангът на апартамент Гейтс удари Бивол. Тоест, бумеранга е фърчал, никой не е ударил. И най-накрая чрез вестник труп, анонимката в труп, удря Бивол. Бивол е виновен по презумпция. Тук нямаме доказване, че ние сме виновни. Тоест, невинен до доказване на противното. Тук имаме сталинския метод. Когато бъдеш обвинен, ти си виновен до доказване на противното и трябва да докажеш, че не си виновен. Тоест, ние вече сме третирани като престъпници от цялата корупционна машина, мафиотска, която е завладяла държавата. И за съжаление, забелязваме действия на официалните институции, прокуратурата и МВР, които нямат нищо общо дори с разпоредбите на законите в България. Начина по който се действа в момента говори, че става въпрос за една тежка административна репресия, която бих казал вече, че може да се квалифицира като мракобесие. Аз искам да те помоля да обясниш как точно действа, в смисъл такъв, къде, съдейки по думите ти, които си казал публично вече няколко пъти в различни предавания за последните няколко дена, къде точно надскача прокуратурата или МВР, следствието, къде надскача законите? Моето разбиране е такова, че наистина действат на ръба, често отвъд ръба на закона. Ти какво мислиш по този въпрос? Така ли е това или греша? Аз ще кажа нещата такива, каквито са. Тоест, ще ги изброя фактологически. Аз лично преди няколко дена получих обаждане по телефона от лице, което се представи от главна дирекция на МВР и каза, че трябва да бъда скоростно разпитан. Скоростно разпитан? Да, просто в рамките на броени дни трябва да бъда разпитан. Обаждането беше в началото на седмицата и до края на седмицата трябваше да бъда разпитан на всяка цена. Между другото, извинявай, че ще прекъсна, но аз от моето така скромни взаимоотношения с МВР и с следствените органи, знам, че такъв формат призоваване по телефона по-скоро не съществува. Ти трябва да бъдеш призован надлежно, но когато гражданите имат желание да се сътрудничат с органите на реда, тогава те се отзовават на такива обаждания. Но от адвокати знам, че такъв формат не съществува. Ало, призоваваме те. Подписваш се, че си получил призовка, тя се изпраща с призовкар, както си има реда. Така ли е това? Явно не е така в България, защото според Румяна Арнолдова такъв формат съществува. Защото лицето каза, че той действа по задание, по разпоредба на ВКП. ВКП това е Цацаров и надолу. ВКП. Действа по задание на ВКП, тъй като във ВКП е получен сигнал по мейл от движение Боец
срещу мен и срещу Чобанов. И този сигнал веднага е разпореден, т.е. по него веднага е образувано досъдебно производство. Разпоредена е проверка и тя е разпоредена на главна дирекция на МВР и той като представител на тази дирекция, служител на МВР, трябва да изпълни разпореждането, но много бързо. При моя въпрос, кое налага такова бързане, и аз все пак живея в Бургас, въпросният господин ми каза, ако вие, казва, не дойдете до София, ние, множествено число, ще си командироваме специално до Бургас. Значи, обаждането беше понеделник, ще си командироваме специално в Бургас, сряда сутринта ще бъдем в Бургас да ви разпитаме. Тук отново ще те прекъсна. Виж каква светкавичност. Да, каква... точно това исках да те прекъсна. Знам, че има и такъв формат, когато се прави някакво такова разследване, което предполага разпит на свидетел или по друг начин, нали, участващ. Тогава се некоманд... Имам преди друго, че формата, който аз съм видял, че се използва обикновено, е, че се делегира, мисля, че се казва. Делегират се права на местен следовател да, или там, как сега е, дознае разследващ полицай, нали, да проведе разпита от името на неговия софийски колега. Точно това не се прави в това случай. Еми, Чобанов е поискал точно това, защото той пък, той е в чужбина. Той човека не живее в България. Колегата живее в чужбина, трайно там резидира, в Париж. И той е поискал по делегация, по делегация да го разпитат в Париж. До сега няма такива сведения да се предприете действия по делегация да го разпитат. А защо да няма, като ние сме в Европейския съюз, Интерпол, съвместни действия имаме с полицията? Не е ли редно, нали, нашата полиция да се, така, да си сътрудничи с своите френски колеги? И сега ще стигнем до отговора на този въпрос. Защо? Може би няма до сега предприети действия по делегация. Няма предприети действия по делегация, защото от мен, тъй като аз съм тук, аз съм в момента на топа на устата, от мен упорито се крие и на всички мои запитвания се отказва отговор на елементарни въпроси, които би трябвало аз да ги получа като засегната страна. Най-елементарният въпрос е номера на преписката. Номера на преписката, по която трябва, нали, по която ме викат да ме разпитат. Най-елементарният въпрос е отговор от ВКП, който да потвърди, че има такова разпореждане от ВКП. Че има. Аз се обадих веднага след обаждането на полицая. На полицая, бързащия полицай. Се обадих веднага на Румяна Арнудова и я попитах. Казах, че имам такова обаждане. Има ли такова разпореждане? Румяна Арнудова в първия разговор каза, ще ви отговорим в максимално кратки срокове, веднага ще ги отговорим. Само пуснете едно официално запитване. 30 дена. До прокуратурата. Пуснах официално запитване. 3 дена по-късно нямах абсолютно никакъв отговор. Даже нямах отговор, че е получено. Така е, нали, господин Ров, получихме запитването или входящ номер да ми върнат на запитването. Нямаше такова нещо. Преди да се явя на разпит в полицията, сега забележи. Тук вече в София говорим. Вече си дошъл в София. Аз съм дошъл в София. Преди да се явя на разпит в главна дирекция, се обаждам отново на госпожа Арнаудова, която, нали, много щедро иначе пред медиите се показва, дава пространни обяснения за това, което прокуратурата прави. И я попитах, госпожа Арнаудова, 3 дена минаха от моето официално запитване, аз даже не знам дали сте го получили. Ще получим ли отговор? Тя каза ми, ние не сме длъжни да ви даваме отговор, ще получите отговор, когато ние решим. Ако решим, ще получите отговор. Ако не решим, няма да получите отговор. Към добре, дяма, аз казвам, съм призован на разпит. Поне ми потвърдете, върнете ми отговор. Има ли такова? Върховна прокуратура разпореждала ли е на въпросния господин от МВР, за да знам дали да се явя на разпит? И тя ми каза, вижте сега, вие, казва, сте бил призован по телефона. Което означава, вика, че трябва да отидете. Там, казва, те ще ви дадат повече информация. И ми затвори телефона. Тоест, нищо общо с първия разговор, който тя каза, че ще отговорим. Втория разговор тя се държа доста така безцеремонно, бих казал. Казваме, че те не са длъжни да отговарят. Ако решат, ще отговарят. Ако решат, няма да отговарят. Казваме, че не са длъжни дори да ми потвърдят, че са получили мейла, запитването, което тя самата поиска.
и ми каза, че по телефона има начин, значи според нея, според ВКП, защото тя е официален, тя е официалното лице за контакт на ВКП. Няма друго. Тя е. Тя ми каза, че това е призоваване по телефона. Тоест в България има явно валидирано, има официализирана такава, как да кажа, практика, в която да ти се обади някой. Да. Друг е въпросът, как ми е намерил телефона, въпросния полицай. Нали, защото телефона, който аз ползвам, той не се води на мое име. Той е служебен телефон. Друг е въпросът, как го е намерил. Нали, за да ми се обади по телефона и да ме призове по телефона. Така или иначе, аз бях призован по телефона. Аз съм чувал на въпрос, точно по същия начин зададен от мен към полицай, нали, откъде ми имат телефона. Е, ние сме МВР все пак, нали. Аз съм имал такъв случай, обаждане по телефона от полицай, само ще го кажа така за илюстрация да разведря обстановката, в която ми се обажда полицай и ми казва, кола номер еди кой си, ваша ли е? Тя не е моя, разбира се, тя е фирмена кола, защото вика, знаем, че вие карате тая кола, е спряна, казва, пред... на моето парко място, казва, на улицата, ако може дойде да си я вземете. И аз го питам, вие, викам, откъде ми имате телефона, откъде, викам, сте разбрали, че аз, викам, я карам тъс кола и така нататък и така нататък. Той казва, това, вика, не влиза в ваша работа, ела ти казва, си премести колата, защото мястото, казва, е пред мой частен имот и не можете да паркирате. Ама ако е пред него в частен имот и той иска да го ползва като негово място, би трябвало да плати на общината паркинг, абонамент. Не. Това е отделен въпрос. Отделен въпрос. Въпросът е, че човека живее там, полицай. Но той чрез служебното си положение е разбрал всичко за мен. И ми звъни, аз бях на плаж, и ми звъни на плажа да отида и да преместите колата. Вижте, трябва да си доволен, че... Това е пример, нали, как всъщност начина, по който се държи под контрол абсолютно всичко в България, камо ли мишени като ние, които сме таргетирани като главни врагове на режима. И аз, за да довърша разведряването на обстановката, все пак трябва да си доволен, че не са дошли с качулки да те помолят да преместиш на колата. Да, това може би... Има и такъв вариант. Следваш, който аз не знам докъде ще стигнат сега. Нали? Сега не е ясно докъде ще стигнат, защото действията, които се предприемат, водят натам. Какво е другото, което подсказва, че става въпрос за действия, които са изключително безцеремонни и, бих казал, брутални. Това, че се отказва информация за преписката. Не се дава информация. Да, аз това исках да те попитам. Тук имаме две валидни хипотези. Едната е, че крият, а другата е, че просто няма преписка, няма нищо легално предприето. И тук се действа чисто репресивно. И двете хипотези са неприемливи, защото в един случай става дума за тайни действия, които няма причина да са секретни, и в другия случай става дума за откровена репресия. Аз поисках, когато отидах в полицията вчера, поисках да ми дадат сигнала срещу мен, да се запозная, за да мога да... Те казаха, не, няма да ви дадем сигнала. Сигнала не можете да го видите, но ще ви зачетем. Ще ви зачетем определени пасажи от сигнала, на които вие ще отговаряте. И ми зачетах това, което е срещу мен, което така съвпада, нали, анонимката в труд, съвпада с анонимката в въпросния сигнал. Казаха, че е на боец. Предния ден още боец официално са поискали да внесат декларация, изявление, официален документ, че те не са пускали такъв сигнал, нито някой от техните членове е пускал такъв сигнал. Тоест, те опровергават валидността на вносителя на сигнала, което реално веднага прави този сигнал недействителен и би трябвало да се остави без разглеждане. Тъй като се крие информацията, забележи, това е много важно и трябва да се знае, защото тук има едни такива тънкости, които те ги използват. Тъй като се крие информацията по преписката, т.е. входящия номер, първо номера в прокуратурата, второ номера в ГД на МВР. Да. Бойци не могат да си внесат изявлението или декларацията по преписката. Ага, т.е. до момента, в който те, истинските бойци, не знаят номера, те не могат да кажат, че това не е от тяхно име, с което тя не става, тя все още не е анонимна и по нея се действа. Те казват, но полицая, който първо е казал, че ще вземе декларацията, след това е отказал. Т.е. казал е, няма да я взема, входирайте я в деловодството. Но няма как да. Не, те входират. Но те входират под общ номер. Значи,
Декларацията на бойци се входира под общ номер в деловодството. Там има бюрократична процедура, докато се обработи, докато се види какво е, къде да се разпредели. Не се знае дали ще бъде разпределена по тая преписка или ще бъде разпределена някъде другаде. Тоест тя не влиза по преписката, което да, означава, че преписката стои активна. Защото ако влезе по преписката, автоматично преписката би трябвало, ако се спази закона, имам предвид ако се спази НПК, би трябвало въпросният сигнал, който вече е ясно, че е анонимен, доказано анонимен, би трябвало да се остави без разглеждане. Тъй като те крият, те си оставят възможност, дават си дни за действия, да, за действия, в които да работят, да ни разпитват, да ни притискат, да пускат по компетентност, примерно разпореждания по районни прокуратури, да разпитват близки с свързани, нали, наши близки и така нататък. И само и само да ни приемат от боец становището официалното, което е подадено, че тази преписка, т.е. този сигнал не е истински. Да. Виждаш ли тънкостта? И през цялото време тази смиаринг кампания, тя ще продължи де факто. През цялото време тя продължава, защото публикацията от труд веднага е препечатана с всичките си неверности и манипулации в Блиц. Нали? Т.е. медиите, които са под контрола на Делян Пеевски, те веднага си излизат. Те са едни и същи. И винаги действат задружно. Те винаги действат като една такава обща бухалка, която, нали, веднага си прехвърля. И общо взето, когато има поръчка, тая поръчка излиза в една, във втора, в трета, в четвърта, в пета медия, но всички от този кръг. Да, и се залива се масово българското интернет пространство и хартиените и издания. И обикновено, нали, представителите на гражданското общество и журналистите, които се съпротивляват срещу системата, са обект на новини. Тоест, те не правят новини от журналисти за обществото, те правят новини за самите журналисти, които разследват въпросната корупция или, айде как да кажа, сливане на организираната престъпност с властта в България. Иска ми се да разкажеш малко и по същността на твърденията, не обвиненията също теб, да го кажем така. Ти си обвинен, че си придобил някакъв много, на много висока цена, някакъв страхотен, луксозен, атрактивен имот. Така ли е това? Точно така. Точно така. Аз съм придобил изключително скъпи имоти, нали, в публикациите. Това е много хубаво, нали, че това е много хубаво, че ме карат, че ме дават възможност да говоря и да обясня. Тъй като аз съм общо взето безимотен човек, т.е. нямам апартаменти, нямам къщи, никога през живота си, аз съм все пак на възраст, никога през живота си до сега, няма да казвам на колко съм години, но ще кажа, че когато дойде 10 ноември, аз бях вече много зрял човек и бях таргет на бившата държавна сигурност, т.е. бях излязал отдавна от младежката си възраст, но аз до момента не съм си купувал жилище. Нямам жилище, което да съм си купувал, нямам къща, което да съм си купувал. Имам единствено един стар апартамент, наследствен от моята баба в град Бургас, който за съжаление не става за живеене, тъй като е много стар. Той е с преди 50 години, трябва да си прави основен ремонт. Аз така и не съм могъл до момента да му направя основен ремонт и не живея дори там. Това ми е единственото жилище в живота, което имам. Човек на 55 години, който не е придобил жилище, няма за какво да го атакуваш. Това, за което ме атакуват, са два пущинака или пущиняка, казано на жаргон, които, единият от които се намира на турската граница, до самия клон на 100 метра. Това е една изоставена нива, която не е била сигурно обработвана десетилетия наред, тревясала. Във вестник Труд обаче пише, че е гора. Пише, че е гора, която, тъй като в Югоизточна България пише, горите стигат до 8000 лева на декар, а аз тази нива, която е един декар, защото тя е един декар, която съм е придобил от един мой приятел от детинство за 100 лева, цена на декар, не може това нещо да бъде, тъй като той е гора според тях и стига до 8000 лева. Сега. Иска ми се да те поправя, ако ми позволиш. Нива все пак е нещо, което предполага обработване земеделско. Тук може би става дума по-скоро за ливада.
Не, не става въпрос за ливада. Значи, ако трябва да бъда точен, по класификацията, това се води за пустееща. Пустееща обрасла площ. Mm-hmm. Пустееща обрасла площ. Коя категория знаеш и горе? Пета категория. Документите, аз съм ти ги пратил, може да се види по скица от кадастъра, по извадка от кадастъра, че тук не става въпрос за гора, т.е. там няма и дървета, нали? Защото ако Калоян Стоев беше дошъл да заснеме, той щеше да види, че там няма дървета, там не може да осъществиш дърводоби, защото то няма. Но той има такъв храсталак, такива храсти, такъв, може би, че не може би да има предвид, че можеш да вадиш там трънки, шипки, шипки, глугинки. Трънки има, да. Шипки, трънки, капини и храсталаци има. Куприва. Има, да, куприва. Значи това е и такова нещо. На самата турска граница, извън регулация, на 8 км от малко, град Малко Търново, без регулация, без ток, без вода, без ограда, разградено място. Друг е въпрос, е някой ще каже, ама за какво му е? На той е да там да взима някакво място, където няма жив човек. Веднага ще отговоря на този въпрос. Аз съм човек, който е живял в Странджа планина. Рода ми по едната линия от Лозенград, който е на 28 км от Малко Търново, по другата ми, по бабина линия от Странджа планина ми е рода. Аз съм правен в Малко Търново. Там съм заченат. Тоест там съм... Значи първата клетка Ми е в Малко Търново. Там ми е влязал духа, нали, от Светия Дух, е влязал, когато баща ми е бил учител гимназиален в Малко Търново. И имам към Странджа планина особено чувство. Аз съм живял 5 години в Странджа планина, в диво състояние, направо в планината съм живял, не в село. Това преди 10 ноември. Каква е причината? Това е друг въпрос. Там съм гледал биволи. Откъдето е името на сайта. Името на сайта, там съм гледал биволи в Странджа планина. Освен това, съм служил 2 години и половина на турската граница. Аз бях граничар далеч преди 10 ноември и съм служил... Тоест, емоционално имаш емоционално мотивация да вземеш и това. И духовно, и физически, и кръвно, и всякак. Моят дух, моята същност е в Странджа планина. Аз един ден също мечтая да се върна и да живея в планината. И съм го взел това място, защото то е далеч от населени места, няма регулация, няма път, няма хора, няма никой, няма ток, няма вода. Защото е диво, защото е диво, защото е най-диво, защото е най-неатрактивно за хората, затова за мен е най-атрактивно. И тъй като това беше едно местенце на един мой приятел от детинство, който по стечение на обстоятелствата си оказа в невъзможност изобщо да го стопанисва, ме помоли и каза, а ние сме от деца израсли, той е на нашата улица. Едно момче, няма да му казвам името, той е един уважаван човек в Бургас. Ми каза, аз вика, нямам възможност, не мога, грях ме е, нали, това ще свърши. Искаш ли да ти го дам, да ти го подаря? Викам, аз съм горски човек, що, аз нямам нищо, нямам нищо никъде, нямам двор никъде, в нито едно село. Викам, да. Що ме диво, що ме в планината и така. По оценка, за да кажа, за да бъда точен, по оценка въпросната изоставена или тревясала нива, оценена от общината малко преди да стане сделката е 80 лева, според извадка от Националния статистически институт, земите пета категория в Малко Търново дори нямат цена. Т.е. там в Националния статистически институт на цената има чертичка. Има чертичка. По извадка на община Малко Търново и Националния статистически институт може да се види през годините какви са били сделките с подобни земи в община Малко Търново. Да. Как са вървяли, как изобщо са вървяли там сделките, на какви цени са изкупувани и такива земеделски земи обработваеми, пустеещи земи, гори и така нататък. И трябва да кажа, че аз съм го купил все пак на цена, която е била, въпреки че изглежда за Калоян Стоев изглежда символична цената, тя е била атрактивна. Тя е атрактивна за този район, абсолютно изоставен и пуст, още повече, че
приятеля ми искаше просто да ми го даде, за да... Ти за спомена 80 лева на квадратен метър или 100 ли? 80 лева декар. 80 лева декар. Декара се продава по 80 лева? Декар, да. Даже има и по-евтини цени. Даже има по-евтини цени. Например, мога да ви... Това е 80 стотинки на квадратен метър, мисля. Еми, не съм го изчислявал. Не, чакай, по-малко бе. Да, това наистина е смешна цена, 80 лева значи, на декара. Там в селата, които са по-насам, примерно Созополска община, има сделки на земеделски земи, за които се взимат евросубсиди, вече които са такова, 5 декара 150 лева, примерно. Да. И така нататък. Но в извадката, която може да се направи, всеки може да направи, но явно вестник Труп не си е направил труда да я извади от Националния статистически институт, средната цена за цялата Бургаска област на такива земи, т.е. обрасли ниви, изоставени земеделски земи, защото това е точно такава изоставена бивша земеделска земя, ама земеделска земя, като кажа, това е от преди 9 септември. След 9 септември вече това е изоставено. То никой не е работил, никога не е имало нищо там. И извадката е каква? Извадката е средна цена на сделка, реални сделки за такива земи в Бургаска област е 139 лева на декар. А твърдението на Калуян Стоев в неговия Дадзибал е? 8000 лева. 8000 лева, защото там било гора и аз ще осъществя дърводобив. Нали? Не, аз имам предвид далаверата, предполагаемата далаверата в главата на Калуян Стоев, значи, каква е? Значи далаверата е от... Примерно над 7000 лева е далаверата, че 7000 лева не са платени данъци за 7000, тъй като според него там има гора, която ако се изсече, ти ще спечелиш пари от дървения материал, да, защото тя земята не струва. Няма цена тази земя там, защото да, няма кой да я купи. И няма кой да я даде цена. Да. Не, тя е извън регулация, без ток, без вода, изоставена, обрасла. Там, за да направиш само подобрение, да закараш ограда, трябва да дадеш много средства. Но според него, според логиката и публикацията в Труд, моята печалба е, че аз съм придобил терен, от който мога да спечеля 8000 лева, защото е гора. И аз ще изсека. Аз ще изсека гората, ще продам дървения материал и ще спечеля 8000 лева. Виж колко добре обаче познават схемите, за които вие пишете. И за мен е впечатляващо това, че да речем хипотетично, заради аргумента на Калуян Стоев, ти си спечелил, пак казвам хипотетично, от тази сделка 7000 лева. Част от разследванията ви засягат далавери от порядъка на 3-4 хиляди лева на квадратен метър. Нашите разследвания засягат далавери за стотици милиони. За стотици милиони и милиарди, по които няма никакво разследване, по които няма никакво движение. Засягат примерно сделки на Сотир Цацаров за стотици хиляди. Симон, но това, че биволария Сен Йорданов си е купил нива, предполагаемо с печалба, да, незабавно, в спешен режим ти трябва да се отзовеш от Бургас в София. Значи логиката е следната. Предполагам, нали, че логиката е следната. А Сен Йорданов ме разследва мен, т.е. говоря логиката каква би била на един главен прокурор. Той ме разследва мен, защо аз да не използвам моето служебно положение, пък да поразследвам него. Да. Но как да го разследвам? Първо трябва да има дискредитираща кампания в медиите около Пеевски, които са как, значи, медиите от пропагандния казионен кръг. Това е, тези медии играят ролята на Кюспе. Както рибаря хвърля Кюспе във водоема, за да захрани шараните, по същия начин Калуян Стоев, нали, е Кюспето. Не, те играят ролята на този е враг, Дадзибалото. Да. Този Дадзибал казва, този е враг. Оттам нататък всички вече имат легалното право да преминат към линч. Тоест, това е, как да кажа, това е индикацията. Да, да, да. Срещу него той да го няма, нали? Това е... Посочват го, да. Да, значи ти си таргетиран, ти си осветен като враг и може вече да бъде открит огъня срещу тебе. Това е всъщност ролята на въпросните медии. Посочват те и оттам нататък започва атаката срещу тебе. Тъй като обаче те се чувстват несигурни, и се притесняват от това, че нарушават законите и влизат в клеветнически ситуации. Спайна. Всичко е анонимно. Да. И използват, нали, някакви такива подли ходове, субекти, които нямат нищо общо с тяхната
с техния начин на мислене и с тяхната престъпна схема, да ги пишат в носители на сигнала. Точно обратното, бойът се в носител на десетки сигнали, които са по-разследвания на Бивол и засягат хора във висшия ешелон на властта, по които обаче няма никакво движение реално, които засягат наистина големи престъпления срещу бюджета, големи престъпления срещу законите в страната, обществени щети нанесени с обществени средства, корупция. Срещу тези сигнали, истинските сигнали на боец, по разследванията на Биво, движение няма, разследвания няма, те са оставени общо взето, те са пуснати някъде в чекмежетата или са оставени на отлежаване. А по този сигнал има скоростни действия с цялата мощ на репресивната държава.